скъпи ученици! Както знаете, днеска е организиран образователен урок на тема «Що е диригент и неговата роля в оркестъра и в хора». Този образователен урок ще бъде представен от маестро Владимир Бушнаков, който е диригент в Държавна опера Стара Загора, Държавна опера Русия, Бигбенд Велико Търново. И ако има други състави, които ми не знаем, той ще каже. Трябва да ви кажа, че това е моят диригент в Бигбенд Велико Търново. За неговата роля в един оркестър или в хор се надявам да разкаже интересни неща. Вие в процеса на, да го наречем, беседа, лекция, да ви бъде интересно, така че да задавате после интересни въпроси към него. Нека да посрещнем маестро Владимир Бушнаков. Здравейте, добър ден. Сега ще се опитам да ви разкажа каква е ролята и работата на диригента. Първо, дирижирането е... Всички знаете какво е диригент, нали? Да. Дирижирането е една система от условни знаци и техники, които диригента кара музикантите да свирят или да пеят едновременно в едно и също темпо, еднакво бързо, еднакво силно, еднакво меко, еднакво твърдо. Това нещо се учи, може би, това е професията, която се учи най-дълго. Дирижирането. Трябва да започнеш от малък да учиш инструмент, пиано или цигулка. Аз съм започнал с виолончело още на 6 години. 7 години съм изучавал виолончело. След това преминах и започнах да свиря на кларинет. Едновременно с кларинета започнах да свиря и на пиано, защото диригента трябва да познава спецификата, трябва да знае спецификата на всеки един инструмент, дали ще е струнен като цигулка, виола, виолончело, контрабас. Трябва да познава спецификата на духовите инструменти, дали ще е флейта, кларинет, обой, фагот. Трябва да познава и спецификата на многогласните инструменти, какъвто е пиано. Дали, представяте си, всеки един инструмент свири на един глас, написан е на един ред, на едно петолиние. Пианото е написано на две петолиния, някой път и на три се нотира и е на много гласове, за да можеш да се подготвиш след това. Знаете ли какво е партитура? Партитурата са нотите на всички инструменти, един под друг, подредени отгоре до долу, това, което те свирят едновременно. И диригента, за да може да я чете, кавички, тая партитура, той трябва първо да е свирил на пиано, да знае спецификата на инструментите и да може, защото инструментите са от 5 до 60 инструмента, трябва да може едновременно да чете кой какво свири. Те не свирят заедно еднакви неща, те свирят различни неща. Примерно флейтата и цигулката свирят мелодията, контрабаса и фагота свирят бас. Средните инструменти свират хармонията и затова диригента трябва да през тези години от първи клас до завършване на музикално училище, рядко са диригентите, които са станали без да са завършили музикално училище, след това по-късно. Предполагам, че има и такива, но през тези 12 години трябва да се научиш да я четеш тази партитура, като я отвориш, да си наясно колко е бързо произведението. Примерно, давам ви пример с най-проста песен. Мила моя мамо, ако е двойна по-бързо, вие няма дори да я познаете, че е тя. Трябва като отвориш партитурата да знаеш, това е толкова бързо, този свири мелодията, този свири баса, този свири... Съответно, след това всеки се подготвя, диригент работи върху партитурата, защото една симфония продължава от порядъка на 40 минути до 1 час. И ти трябва да си я прочел, почти трябва да я знаеш наизуст, защото основната работа на диригента не е на концерт. И повечето хора си мислят, излиза той, дига пръчицата, мята, а другите свирят. Основната работа на диригента е по време на репетиции. Докато едно произведение, едно музикално произведение, дали било симфония или песен или
каквото и да е друго, докато го разучават всички тези музиканти. От друга страна пък, освен че много дълго време трябва да учиш музика и инструменти, за да станеш диригент, професията пък е много интересна, защото ежедневно аз имам среща очи в очи, както с вас, с хора от 40 до 100 човека. Даже вчера бях в Русе и там ми дадоха от миналата година, са издали едно списание, не знам дали ще може да го видите. Имахме концерт, на сцената сме, само това горния ред са 60 човека. Бяхме над 200 човека в залата. Така че ежедневно аз се срещам с различни хора и толкова много. От друга страна трябва да ги убеждавам, че моята концепция за музиката е най-правилна, защото всеки един музикант си има виждане за музиката. И като са 60 човека и всеки си има собствено виждане, няма да се получи нищо. Всеки един иска да е по-бързо, друг иска да е по-бавно, един иска да е по-силно. Аз трябва да ги убедя, че начина по който аз я виждам тази музика, всички ако я свирим по този начин, ако те я свирят по този начин, ще се получи най-добре. И това е разликата между много добри диригенти, по-средни диригенти и слаби диригенти. Има слаби диригенти, които отиват, движат си ръката, хората си свират както си искат и не става хубава музика. Хубавата музика е тогава, когато всички са убедени, че това, което правят, е правилно. И тогава се получават тези неща, които вие слушате на запис. Ако имате възможност да ходите на концерти, там виждате, че не е същото като на записа. На записа е повтаряно, изчиствано, презаписвано, докато стане по начина, по който точно диригентът иска да се получи. Докато на концерта, той има на разположение, концертите обикновено са в четвъртък или в петък, той има на разположение понеделник, вторник, сряда, четвъртък сутринта последно репетира с тях, четвъртък вечерта е концерта. Има на разположение 4 репетиции, в които той да постигне близо звученето да е близо до записа. Ако това, което правим, харесва, дайте по един лайк, абонирайте се с камбанката и споделете. Споделете този клип с вашите приятели. Четвъртък вечерта е концерта. Има на разположение 4 репетиции, в които той да постигне близо звученето да е близо до записа. И колкото е по-убедителен и по-опитен и през годините се е научил на много неща, да знае като отиде точно какво да поиска от тях. Така че диригент се става освен с много учене, след това и с много опит. Защото аз в началото, когато съм завършил и съм започнал да работя, първата ми работа беше в Плевен с оркестъра. Там музикантите са свирили много години, аз отивам за пръв път и дирижирам. Ми, добре, айде още един път. И те, ма защо още един път? Ми, защото не беше добре. Ми, кое не беше добре? Ми, беше... И така, не знаеш дори какво да им кажеш. А след това вече знаеш. Отиваш с една симфония, която вече си дирижирал, знаеш, че на едно място там е трудно за някакъв инструмент. Връщаш, повтаряш няколко пъти, казваш, тук беше фалшиво, тук е много силно, искам да е по-тихо и така нататък и така нататък. Така че в общи линии това е професията на диригента. Да кара музикантите да свирят по начина, по който той си представя, че трябва да звучи едно произведение. Друго, което мога да ви покажа, е инструмента на диригента. Това е диригентската палка. Ето я. Казва се на английски батон, на италиански е багетта. Тя помага на диригента да не се изморява, защото в продължение на един час, ако махаш, дирижираш с ръце без тая палка, тя ти дава още една част на ръката. Колкото ми е дълга ръката от сгъвката до пръстите, толкова е дълга и палка. И вместо да махам така, мога да махам само така. И се забелязва и се вижда. От музикантите, да, тук прилича се едно сте на един оркестър,
Последните музиканти се намират там, където сте вие на последния ред. Първите музиканти са ми под ръката. Мога да ги съветвам с палката по главата. И... Така че ние учим тази система, както и всички музиканти, които свирят, учат системата. Това ще бъде, когато свирим в 2 четвърти, 1, 2, 1, 2, след това учим системата в 3, 1, 2, 3, 1, 2. И от моята ръка зависи колко бързо ще върви музиката. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, или 1, 2, 3, след това на 4 и така в зависимост от това. Господина ми каза къде работя като диригент, но имам и часове като преподавател в Музикалната академия. Там преподавам точно това на певците, преподавам работа с диригент. Точно на тези неща ги уча, когато диригента прави това. Музиката е на 3, пееш в този момент, в който ти покажеш с лявата ръка, дясната ще мери, лявата показва кога да запееш, кога да спреш. Това е спецификата на работата. Иначе, още веднъж ви казвам, работата е много интересна, защото ежедневно се срещам с, освен с много различни хора. Това, че работя в Русе и в Стара Загора и в Търново, тези състави си ги познавам, знам ги по имена, но много често ходя и като гост в операта във Варна, в операта в Бургас, в оркестрите във Видин, Враца, така че и с много пътуване е свързано. Турне, знаете ли какво е турне? Има и турнета, които са много хубави, защото виждаш много места, много хубави зали, много хубави градове. От няколко 4-5 години пътувам едно есенно турне с една австрийска компания и пътуваме в Германия, Австрия, Люксембург, Холандия. И там пък се срещам с много чуждестранни музиканти. Певците са италианци, оркестрантите са от Австрия, от Германия. Така че диригентът, освен всички неща, трябва да знае няколко езика, италиански задължителен и международния английски. Нещо, ако ви интересува, кажете сега, иначе аз мога да продължа да говоря дълго време. Да. Какво чувството, когато излезеш през едни хора, които трябва да оправдаваш и да ги дирижираш? Значи можем да захванем темата за сценичната треска. Сценичната треска е преди концерта, не е това, за което питаш. Преди концерта не знаеш точно как ще се представя, защото не всичко зависи от тебе. Ако аз, примерно, имам една цигулка и изляза, всичко ще зависи от моите две ръце, и от моята глава и моето сърце. Всичко зависи. Но когато аз излизам преди концерт, зависи от 40 до 100 човека. И сценичната треска е такава, че не знаеш кой в каква кондиция. Някой, примерно, може да не се е наспал, някой може да е гладен, друг може да се е скарал с жена си или децата да са го ядосали. Това е сценичната треска и първите няколко минути, докато започне музиката, е много напрегнато. Много. Това трябва да всеки диригент да го овладее, защото в началото и пулсът е много ускорен, над 110-120 пулс. И това с годините човек знае как да го овладее. Първоначално излизаш и не знаеш какво ще се случи. А пък когато отиваш при нови хора, защото при тия състави, които познаваш, е лесно. Знаеш ги, отиваш, здравейте, добър ден, нали? Пешо, как си, Иване, добре ли си? И нещата по-вървят. Обаче, когато отиваш, както сега при вас, нови хора, не познавам никой, има едно притеснение, нали, как ще се представиш и как ще приемат хората. Дали ще приемат с усмивка или ще гледат изпод вежди и ще кажат, той сега какъв се прави. Трябва да си, как се казва, обаятелен. Да можеш да ги спечелиш бързо,
да можеш бързо да ги накараш да ти повярват, да ти имат доверие в това, което говориш, че си прав и че то е хубаво. И че ще се получи след 4 дена, ще се получи хубав концерт с хубава музика, с хубаво настроение и това, което, ако аз съм диригента, вие сте оркестъра, ще го предадем на тези, които са отзад зад нас, т.е. те са пред вас, зад гърба ми, ще можем тая емоция, тая музика да им я хвърлим на тях и те като си тръгнат от концерта да се почувстват удовлетворени, да се превърнат и да кажат, и знаеш, по-хубаво нещо слушах. Много хубава музика, примерно Моцарт, симфония номер 40, много хубава, не очаквам, че толкова хубаво звучи. Това е нашата цел на диригента на оркестъра или на диригента на хора. Така че усещането е малко странно. В смисъл напрегнат се чувстваш, когато излизаш.